Черно море, много е добре. На много жени, мъжете им все чака ръкадак, чака ръкадак. Качи го във Фейсбук. Черно море. Качи мъжа. Краля на ТикТок. Краля на рока. Рок. Аз съм рока. Рок. Добре де, чакай малко сега. Червен код ще има ли или... Червен код. Те са надолу. Не, няма, не бе. Той нарочно прави така. Бе. Нарочно. Не виждам. Стига бе. Кажи си, Защото аз кажи си името. повече от Гюнто го изпих аз. Вие само... Да бе. Да бе, така беше. Кажи си трите имена, да видя. Борис Христов. Кисел. Егене. 520, 524, 45, но... То не се казва така, Добре. Гине. Казва се по две цифри. Да, добре. Бате Боро, за финала какво ще кажем? Обичаме ТикТока. За финал. Обичаме ТикТок. Сега в момента отивам при кмета. Добре де, разбрахме за него, да. И ще му кажа на него така. Ще даде разписанието. Като ти свърши мандата от 4 години, които съм назначен на работа при вас, аз искам да подам заявление за кмет на Карлово. Добре де, Къде говорим... ще види, че аз съм много отговорен човек. Не бе, говорим за ТикТок бе. Как бе? Ще открием нови работни Красо, места. вече ще имаш работа, Борис. Чакай след 3 години. Чакай малко сега, говорим за ТикТок. За ТикТок. Секретарка. Ай сега. Краса ще я вземеш, защото е безработна. Кажи за ТикТока нещо. Боли му фара, защото е безработна. Как? Един Нали кмет съм така твой ли човек, трябва да как отговаря? няма да ме вземеш? Говори Хем за си ТикТок, кмет. мама. Чакай малко. Говори за ТикТок малко. За ТикТок. Какво да кажа за ТикТок? Не бе, майна, за близалките там, за ТикТока. така. Кажи нещо. Нищо не казвам. Добре. нищо не казвам. За финала, За едно сладката довиждане. близалка. Едно довиждане за финала. Искам само да ми дадете някакво... Някакви пари. Не пари. Да се наметна да спа на пейката. Какво трябва да направя аз за Иван да не ме разбери? Ми какво му направи? Да и се наспиш. Да я подминеш и да се прибереш, без да се и явяваш. Те ще ме се... Ама чакай сега, ще Иван пинах си, малко отивам да лягам. Ето ще по... Това е. Пинах си, малко отивам да лягам. Тя знаеш какво ще каже? Тя ще каже, аз се обазна на Вера. Вера Ще сега. ми бием майката. Ма чакай бе, червен код сме сега бе. Ти пък от всичките те изпращаш. Времето, кажи и студено, трябва да се топлим. Сега. Какво се Аз- гледаш, дойте прибили? Вие се какво ще кажа аз? Ти мъж ли си или ти Аз си съм- не казвам? Бездет. Нищо общо няма В си. Иван. момента съм на работа. Абе, каква работа? Ти си В свършил момента работа. си бе. на маса, на работа. На маса си. Работа ви, работното време до 5:17:00.